В следващите минути ще говорим за една нова държава, която беше създадена през лятото на миналата година, по-точно на 14 август. Нарича се Виртландия, няма да я откриете на картата на света, но съществува. Територията й включва 5 континента, населението й надхвърля вече 300 души, като най-много виртландци се оказват от български произход. След малко ще се запознаем с трима граждани на Виртландия, които ни гостуват в студиото, първо повече за държавата. Основателите на Виртландия са професор по политически науки, дизайнер и журналист. Професорът Александър днес е канцлер на интернет държавата. Виртландия си има официален говорител. Кристофър Луенго ни разказа, че страната е основана през август 2008 година, по време на въоръжения конфликт между Грузия и Русия. Държавата е алтернатива за хората, които не са доволни от правителствата си, но не участват активно в политиката. В Виртландия хората могат да реализират личните си амбиции благодарение на технологиите. Там всеки може да бъде политик, бизнесмен или поп-звезда. В първия конкурс за красота, например, българки станаха кралица на красотата и първа подгласничка. Виртландците не плащат данъци. Няма такса за кандидатстване за местоживеене. Ако някой иска да влага пари в Виртландия, може да си купи място в картата на славата. Макар че там България е едва на 2 квадратчета, българите са около 60% от всички виртландци до сега. Как да си обясним този факт? Първо да ви представя наистина. До мен са Румяна Костадинова, гражданин на Виртландия, Димитринка Караангова и Ромел Нинов. Добро утро на всички. Добро утро. Как да си обясним това, че най-много българи са се записали за гражданство в тази първа виртуална държава? Според мен най-вероятно ситуацията в България ни принуждава да търсим някъде ново място. Не толкова да се преселим, колкото духовно да почувстваме успокоение, където можем да дадем някоя идея от нас, да се срещнем с нови хора, макар и виртуално, да контактуваме, да създадем нови отношения. Добре, това звучи като посещение на сайтове, просто така влизане в интернет пространството. Защо обаче държава? Какво ви обединява, за да направите държава? Това е една нова общност, която има малко по-други интереси. Даже говорим, че един ден ще има нещо, израз като Made in Virtland. И това е марка за качество, сигурност и успех. Да. Така че ние сме хората, които трябва да създадем това доверие в тази общност, и хората, които идват тук да се регистрират в този сайт, те ще посрещат идеи, ще предоставят свои идеи, ще имат... Кой може да стане гражданин на Виртландия? Има ли някакви специални изисквания? Доколкото имам спомени, всеки би могъл да стане гражданин. И само да допълня Румяна, по последното проучване на общественото мнение в Виртланд, половината от хората искат да срещнат в някаква среда нови контакти, другата част искат да правят там бизнес. Виртланд е замислена не само като една социална мрежа, но като нейно развитие, като възможност в виртуален свят, макар, да се изгражда нещо ново и ние да го изградим. Можем ли да погледнем сериозно наистина на този експеримент, защото разбрах, че ще се издават и лични карти? Базирано, да, това не е игра. Това не е игра, това не е бизнес проект. Това е една реалност, която може да бъде... Съглашението от Монтевидео, доколкото имам спомени, няма проблем една държава да обяви независимост. Независимо дали е приета или не от другите. Какво мисли българското външно министерство за вашата държава? Призната ли е тя? Вече сте изпратили официално писмо на Барак Обама, разбрах, на американския президент по повод встъпването на длъжност. Да, официално писмо изпратено.
на Барак Обама. Да, то беше образувано от писмата на всички, които бяха изпратили поздравления към Обама. И така се оформи едно писмо и се изпрати. Не казахте за външно, само се усмихнахте. Явно гледат на всичко това като на една шега. Разбира се. То е съвсем много като идея. Най-вероятно, когато вече не сме 300, а сме 300 хиляди, тогава да. Може би ще бъдат малко по-голямо внимание на цялата. Сериозно. Бързо ли се разраства това пространство, хората, които решават да станат виртуални граждани? Да, доста бързо се разраства, за няколко месеца. Да. Все повече сме българите, което е така. Доста добро като... Тя е скромнича, ама да кажем, че Димитринка Карангова е втора в конкурса Мис Виртландия. Да. Този конкурс, в който след като има най-много българки, ма те си най-хубави, те окупираха наистина първите места. На първо място е българка, да. Ти си втора, трета, австралийка, доколкото. Да, разбрах. Мисля, че беше австралийка, не съм много сигурна. Ванеса се казваш. Имам информация, всъщност тя е българка, просто се живее и се е регистрирала като австралийка. Да. Е, като нямаме шанс на Мис Виртландия, е там си имахме едно шесто място, което се си го припомняме, обаче в Мис Виртландия. Тук критериите за избиране бяха малко по-различни. Нямаше, няма тази показност. Не трябва да бъдеш нали, топ модел, за да бъдеш мис Виртуандия и така нататък. Самите критерии бяха посещение на сайта, на личните страници, фотографии, интерес на хората, нали? Но... Да, активност. Активност на самите... Да. Да кажем малко сега за устройството на тази държава. Кой ви е канцлер в момента? Имате ли си химн, официален език? Не виждам преводач тук, наистина се разпираме. Държавата явно, е все още млада и нова. Нека колегата да каже за устройството. Тя е много интересен феномен за мен, който съм изкушен в известна степен от правото. В началото много стряскаща, защото тя е парламентарна република и конституционна монархия едновременно. В същото време заявявате, че канцлер ви управлява. Да, значи канцлер е по-скоро длъжност. И не знам, много ми е странно, все още не мога да осъзная изцяло нещата, но... Като един германски модел сте взели. Ще има избори парламентарни, но когато се има достатъчно голям брой жители в тази нова страна. Ще има парламентарни избори, да очаквам България да вземе властта след толкова много българи наистина в интернет пространството в Виртландия. Възможно е. Ами хубаво. Пожелавам ви наистина така да успеете да наложите тази държава. Какви са всъщност вашите амбиции, може би, с това, че сте станали граждани на Виртландия? Как смятате да се развивате от тук нататък? С какво се занимавате? Нещо повече за вас ми кажете. Аз поне се включвам с две групи към момента в Виртланд. Там имам група Готварска книга, където всеки може да остави рецепта, любима или пък някаква празнична. Също така имам и туристическа група, наречена Куфър, Суткейс. Там всеки може да остави свои снимки или пък да опише дадено приключение в дадена страна. А иначе с какво се занимавате извън Виртландия? Извън Виртландия, тук се занимавах и пак ще имам ангажимент към една международна хуманитарна организация, която има офиси, магазини и складови във Варна.